Картиол влиза с цигански оркестър в Спин Сити. Гарбовски започва разследване кой е Картиол. Картиол с рекорд по гледаемост в интернет. Всички водещи напират за Картиол. Пънчев се продава на новата телевизия. Картиол не иска Гарбовски. Жоро Бекъма засече в чалга заведение с новата водеща на Картиол. Водиме в някоя квартална кръчма и поръчвай мини на червено и зелено. Марче, ама добре играх, нали? Страшен беше, Георги. Царя на кючека. И за какво трябваше да им вкарваш толкова пари на тия танцорки? Аз футболист ли съм, бе, Марче, или какво? Нали трябва да вкарвам? Хай се качваме при мая Бошка, че тя сигурно опражила мекици с мъжчица за закуска. Георги, аз при тая дърта пернишка отрова няма да се кача. Добре. Какво добре, бе? Кое му е добрето? Иска да се развежда. Ние. Направо ми да просна зад голфа и да дам една задна. Иска да кажа, това никак не е добре. Въобще не искам да видим тая така наречена твоя майка. Кач се, Марче! Кач се, бе, Марче! Молим те, кач се, бе! Да се мущим под чаршавките. Да ти намачкам хубаво ушенцата. Жорка, ама знаеш как да говориш на една дама? Доброто! Ще се мушнем под чаршафите. Добре. Ама при едно условие. Да продължа да работя в телевизията. Ма Бошка ще е против. Доколкото я познавам, това ще е невъзможно, Марче. Да кажа, ще е много трудно. Като ти е трудно, ще ми видиш ушите през крив макарон. Заповядай. Мерси. Прецени си. Или аз, или мама Бошка. Ще си преценя. Значи, или ти, или мами. Или мами, или ти. Не може да си преценим. Ако ме искаш толкова много, ще се конфронтираш с майка ти. Добре, ще се... Те го каза. С майка ми. Прецени си. Ще си преценя. Ушаците... Мами. Мами. Ушаците. На мами ушаците. Не мога да го прецени, бе, Марчи. Айде напъни се малко, де, Жорка! Значи ще убедим мая Бошка да те пусне да работиш в телевизията. Марчи, мая Бошка ме обича и няма посмее да ми откаже. Ти ме чекай тук. Чакай да се среща, че мая Бошка значи много мрази, като съм Рошев. Не съм пил, тренирал съм. Дай да целунем ушето. Само като ти видя ушаците и ме удря в... Знаеш къде? Картиоле, Да. честито. Що? Вече си фактор. Ало, добро утро! Знаеш от кога съм фактор аз, бе? От кога? От преди 17 години съм още фактор. На тази снимка виждаш ли ма с кой съм тук? С една зелка. Не, това съм аз, това е сделката, това е какасийка. Това е на панера на сделката около брат. Точка, край. Сега вече си фактори в телевизията. На телевизионния пазар. След снощния ТВ скандал в новините трябва да ти кажа, че абсолютно всичко живо иска да работи за тебе. Кой? Пънчев, той е Грабовски, каза, че мога да намире. Значи, браво, значи, аз съм много развълнуван. Вземи си ноги в тенци, моля се, че... Вземи ноги. Знаете ми, искаш ли, бе? Так му запалях, мерси. Ма него това пуша, който стана на мумия, стана на нефритити си стана. Опитвам се да ги оставя. Добре, да. То с Пънчев... Кой беше той? Ти не знаеш кой е Пънчев? Не, че що да знам, бе? Да не е Зеленчук, че да го знам. Води телевизионната игра Хвани богат и иска да работи за тебе. В смисъл? Иска да работи за мен? Иска да работи за тебе. Аз искам ли? Искаш. Искам. По две причини. Първата? Първата. Да. Прави супер игра. Да. Втората.
никога не дава голямата награда. Никога не я дава. Не. Значи той е само за мене. Аз кой ти Вземи казвам? една надичка, не си такова. Моля те, вземи Стига с тия надички, Моля моля ти се, те. бе. Сега виж Пънчев става. Да. От това го одобрявам, някак си от раз го одобрявам. Така. Да. Обаче он е там другия. Ястребовски, Орловски, там он е Гарван. Какъв беше той? Грабовски. От Габрото е момче. Да. Той начин, да ти кажа, много ми и надут. Някак си първо да се обръсни като хората. Даже знаеш какво четох напоследък? Така. Че написал някъде той, че щял да ми разкри на мене далаверите. Крафиоле, Слушам те? като казва далавери, Да. ти откъде намери пари за телевизията? Сега. Спонсор имам. Елана съм. Много добро момче. Изкупи цялото домати. Всичкото домати. За какво са му толкова домати? Благодаря, че продължаваме разговора. Сигурно лютеница ще прави. 200 тона. Не говори с имена. 250 тона. И арпаджик купи, и краставици купи, и тикви купи, и едни гнили картофи и тя ги купи. Знаеш, ще кажа много точно момче. Много точно момче. Вземи едно кюфтен, ти ще ме изнераш. Моля те, направо, то спушек направо. Так му запалях. Ясно, разбрах. Той ще дава ли още? Какво да дава? Пари. Не дай да викаш, че навсякъде има такова. Ще дава обаче при едно условие. Оно и патралото от Перник, чепорашка оная, големите пеленгатори. Марчето. Така, значи тя трябва да води новините, значи на всяка цена. Разбираш, денонощно да е на екран. Така ще бъде. Защото има марче, има пари. Няма марче. Влез. Да. Разбрах. Да. Сега обаче аз искам да ти кажа още нещо. Слушам да. Аз искам и мъже. В какъв смисъл го искаш, професор? Не бе. Как не? За Не, бе, телевизора. ако да влече, няма проблем, бе. За телевизора, бе. Ясно. Футболистчето. Искам го. Нали, заради него направим големия рейтинг. Бекама доде, направи големия скандал. Значи голям човек И ние, става. опа, направим големия Нали? рейтинг. Аз казах, че трябва да има различен и трябва да има такова. Значи, за твое успокоение, нали, сега може да ти свърши друга работа. Вземи го. Да го взема. Вземи го. Ми дава, може той да не ще. Как няма ще? Така, даже каза, че може и жена си, Марчето, да не я пусне да дойде. Как няма да я пусне, бе? Как няма да пусне, ще добре? Как няма да я пусне, Марчето, бе? Какво правим с спонсора? Ти нормален? Ще заколя, ей! Аз не мога, аз не- Корбан ще направи с тебе, чуш го? Да. Спокойно. Спокойно, пусти ножа. Точно така. Седни, успокой се. Да. Измисли нещо. Ще го купим. Кое? Ще го купим. Точка по въпроса. В България какво се купува най-лесно? И ти почва да зекваш. Домати и Краставици. краставици поскъпнаха. Шаплясна не може да се купуват. Бъди в час. И футболисти. Да. Да отидем на пазара да купуваме футболисти. Къде тръгна? Ела тук пазара мой, бе. Ела тук сядай, бе. Гуго! Добри уши! Пардон! Исках да кажа добре дошли. Гледа ли ме с нощи? По новините. Гледах. Но само теб. Него? Не. Защо? Тиган е толкова приятен за гледане. Моля? Един такъв гладичък. Какво? Като охлюв албинос. Нараняваш ме. Говоря за мъжа ви. Гуго ти е такава. Този простак с извинение. Пекама. Спокойно. Всичко е наред. Аз съм в безопасност. Връщам се вкъщи. Бекаме ще убеди старата патка с голямата трътка да ме пусне да работя в телевизията. Ястреб, Аз. това лице отново ще е на екран. Телевизията има таен спонсор. Спонсор. Да. Едър,
Солиден, богат бизнесмен. Изкупила е всичката стока на Карфьол. Солиден, казваш. Едър. И богат. Само дано продължи да дава пари, че телевизията гълта много. Аз искам да водя новините по дяволите, искам го! Че дава, Милчко. Че дава и хороши играе. Много пари ще дава. Спартаки, прибирай се! Ела да те ритам! Това е жена ми. Рускинята. Ще те видя ли отново? Едва ме нави. Не си виновна ти. От други свят съм аз. Спокойно. Маме! Върнах се! Ти си само една жена! Боже, Зоренце, къде ходиш, бе, майче, Маме! бе? Цяла нощ не съм прибра, майче, не съм мигнала. Дигам кръвно, пия ръке, свалям го, пак го дига, пак го свалям. Къде бе, маминце, тренирал ли си, чедо? Тренирах, маме! Ох, бе, мама. Цяла нощ съм тренирал, не съм седнал. Чакай, маминка, да му И не съм слизал от масата цяла нощ, маме. Ти съм уморил, майче, едно витаминче, мама, да... Чакай, не, нагладно не може, ела мама да му направи за кушчица, ела, Жоренце. О, Боже, тренирало цяла вечер. Къде дремят тия от Локо Мездра, бе, майче? Къде дремят, бе? Кои бяхте, чедо? Кои бяхте компанията? Той е Бонзо, беше ли? Бонзо Шматков, той е от Гара Белене. От Гара Дембеле, маме. Да, бяха Всички ли, беха. майче? Браво, чедо. Всички беха Давай, на... майче. Аз си беха на трети коловоз. Браво, майче, браво. Смарч! О, Жоре, приряза ма сърцето, бе, майче. О, като я споменеш, тая направо ми приложава. Жоре, къде е ракета, мама, да цапне една ракета, че ми прималя, бе. Жоренце, бе, стая мастия ти казах. За стая мастия ти казах да се разведеш, бе, маменце. Какво ще ми се развява тя по дискотеките? Знаех ли, че ще развали тая разпоретина. Примири ми, майче, кръвното, че пак го дигнах, майче. Ох, да ми мъкне тя момчето по разни чалгарници, да ми го мъкне по нощите. Маме! Аз се обичам. Да я разкараш това, разбираш ли, майче? Колко ми е, бе? 230, 300 ли е, чедо? 300 на 290. Трябва да я разкараш, майче, да го смъкне до 110. Разбираш ли, тя ти спъва кариерата, бе, маменце. Маме, къде друга да намерят такива големи уши, бе? Маме, аз си викам, даже да оставим от телевизията. Какво? Не те чувам, въобще не те чувам, не искам да те слушам. Викам, маме, да оставим от телевизията. И що? Снощи толкова хора ме гледаха заради нея. Все едно, че играех Локо Мездра. Ама не, бе, Жоренце, дай... Думата не става, бе, майче. Не може тая патравата да я пускаме да си развява байрака в телевизията, разбираш ли? Ама, маме... Чуваш ли ма се? Ако ме чуваш, кимни ми. Значи не се поддавай, чедо, на това са женски хитрини, разбираш ли? Тая змиорка, тя те омотава в мрежите си, като змия на баб с очи около тебе. Заголи малко ушенци и ти, нали си мъжкарче си, маминци, и веднага си готов, чедо. Същия слаб ангел имаш като татко си. Кой беше? Просто не мога да се сетя. Кой беше татко ти, бе? Ама, маме, дай време да я пустим в телевизията, бе. Кой пустим, бе, маме? Не. Моля те, не ме карай да се моля. Много ти се моля, маме. Ще измислим един компромисен вариант, майче. Само се усмихни, че... Да, бе, маме, дай го този вариант с компрес. Дай го. Значи, дай да я пуснем тая пуста Тамара да се развява там байраците, ушите да се развява в телевизията при едно условие, Жоре. Какво, маме? Мама Бошка, аз да й бъда менажер. Евалата, маме! Евалата, маме, Браво, значи майче, как го дай да измисли? почерпим. Маме, обичам да кадил животно. Направо кадива свинята обичам. Браво, маменце, добре, чедо. Знам, бе, маме, знам, само не се вълнувай да не скъсаме някой минискус, че после... Айде, слези да я качиш тая. Слези, аз ще се приготвя. Добре, маме, ще стана да кача. Бошке. Маро. Маме, прегърни Марчето си с добрите, бе. Марче, прегърни мала Бошка. Тя ти разреши да водиш новините.
Ела, дъжд ще да те прегърне. Добре. И да ти каже мама на ушенцето, че ти става менажер. Какво? Кока ли смисъл? Иди да смениш маслото на голфа, че с Жорито отиваме на преговори в телевизията. Георги? Дай да издръбняваме с тези неща сега. Нещо да по телевизора. Жоре, телевизията преговори сега. Жоре, не натам, насам е вратата, байче. Шефе, Какво е това, бе, Тишански? кое? Това ми е цивилната униформа. Нали казахте вкъщи, така пък... Ай, бегай да се приведеш в ред, молим те. Слушай, готов съм. Така, Тишански, служил съм те нощна смена. Началник нощна смена. И като началник. Трябва да запомниш, бариерата е като барикадата. Докато не вземеш, не пускаш. Ще държа, не пускам. Абсолютно. Това са очила невидимки. Сериозно? Абсолютно. Който ги сложи, нито вижда, нито не го виждат. Задължителни са при нощното дежурство. Подарявам ти. Виждате ли ме? Абсолютно. Ти виждаш ли ме? Не. Значи работя. Така. По време на нощната смяна се използват само гласни. А, О и Е. Или А с въпрос, когато откриеш нещо. Не, не, че разбрах, че така. А. О. С удивителен. Хващаш стоката. Охо. Златен мой ненагледен. И Е. С въпросително удивителна и въпросителна, ако благодарността, че си вдигнал бариерата, не е достатъчно. Малко по И така, цяла нощ. Ясен ли съм? Цяла нощ. Така, изкарваш парите, които имаш да ми връщаш. Да. Изкарваш нещо за себе си. И най-важното, разкарваш се от тая панелка. Братленце, чуй ме добре. Слушай. Митничар в панелка. Невъзможно. Абсурд. Сериозно. Колегите ме разпитват, какво става с този човек, викат, не верват, организират групи с автобуси, че идват на екскурзия да те разглеждат като забележителност. Верно. Абсолютно. Добре, къде е той Пънчев? Ще дойде, бе. Какво ще дойде, бе? Той къде? От мусала ли слиза? Откъде е, бе? Акционер стига. Ники Пънчев е сериозен и точен човек. Изобщо. Ще дойде всеки един момент. И така, нека преговорите започнат сега. Професоре, кой иска той, бе? Много добре казано. Аплодисменти за Карфиол. Браво, браво, браво. Добър играч. Ето го и първият въпрос. Но с повишена трудност. Да, той си едно съм на изпит, нали? Ето това прави тази игра толкова велика. Да го изслушай, много те моля, Пънчев не е кой да е. Той е голяма телевизионна звезда. Той от ранга на Чичко Филипов, даже още по-голяма. Това момче. Ами това момче, а играта му хвани богата с най-висок рейтинг, с огромен рейтинг, бе казал. Много добре казано, огромен рейтинг. Точно така. Аплодисменти за професора. Благодаря. Здравейте, аз съм Мартин Грабовски от мястото на уродливото шибано събитие, в което с пълни гърди дишам смрътта на лайняна далаверка, придружена с привкус на кубинска пот от пурите на професора, чрез ново празено лучена газова атака от закуската на бай Селенин и една неопределена воня, която... Грабовски, за да участваш в преданието, трябва да пуснеш СМС, моето момче. Благодаря ти. Аплодисменти за Грабовски. Браво. Просто видите на Грабовски. И отново сме заедно. Първи въпрос. Да. Тиша. Четири лица. Тихо. Готови ли сте? Готови сме. Да. Каква заплата иска Ники Пънчев, за да дойде в телевизията на Карфиол? Моята телевизия. Не графиките сега. Въпросът е ясен ли? Разбрахте. Дай графиките. Отговорите са А. 50 лева, Б.
500 лева. С. 9999 лева. И Д. Забележете отговор Д. Натъртвам. Да. 10 000 лева. Но на предаване. Добър въпрос. Поздравявам сценаристите. Ще им раздам лично по 5000 лева. Започна шибаното лайняно разпределяне на пари. А какво ще остане за истинските журналисти, като мен, Мартин Грабовски, продължава да кънти моят въпрос? Абе, стига бе, Грабовски. Много се болева моето момче. После се разберем. Клекни долу, пусни си семете и толкова. После професоре няма да остане, защото като го знам Ники Пънчев... Грабовски, не си пуснал още СМС, моето момче. Ма не! Да. Ники, кой играе сега? Ники, кой играе сега? Аз ли да ти Много правилна лойка, много правилна лойка. Поздравявам този, който играе. Браво, браво. Но се време на въпроса. Да. Какъв е вашият отговор? Аз може ли? Не се казва с оп. Да. Само преди това да се консултирам, нали може? Да, само по-един. Да. Този няма ли да вземе домати вместо заплата, бе? А? Няма, не съм притеснен. Не съм, моля се, бе. Мисля, че няма. Добра игра. Нали? Нека поразсъждаваме малко. Да. Имате ли възможност? Какво и липсва на вашата телевизия? Да, ще кажа. Чакай, аз ще кажа. Професорът първи ще почне. Да. Сега. Аз смятам първо, че на нашата телевизия липсва балет. Да. Второ, смятам, че липсва още балет. И не на последно място смятам, че липсват балерини. Да. И балони. Да, и пушак. И Повече пушак. Да. Да. Мислете, младежи. Така. Посоката е вярна. Да. Опа, Нике! Ще може ли малко по-тихо? Да. Опа, Нике. Все пак сме в ефир. Да, Ники, аз се следих каква е работа. Значи, липсва ни столова. Нямаме стола в телевизията, бе. Трябва да ме къде се храни персонала, трябва да ме къде се... А? Не. Връщам го! Изтеглям го! Не е това! Не е това! Продуктово позициониране ни трябва. Браво! Да се представя. Моля се, бе. Категорията, айде, бе. Да. Чакай, сега. Аз се сетих. Да. Аз се сетих. Момент. Аз смятам, че на нашата телевизия това, което най-много и липсва, Слушам, да. ще го кажа на зрителите, това е Ники Пънчев. Той момче. Ники Пънчев. Жена Станойка. Благодаря. Поздравя, професора. Благодаря, Ники. Разберем после. Това прави тази игра толкова велика. Да. И след това нека се съсредоточим върху възможните отговори. Да. Искате да ползвате джокер? Имате 3 джокера. Да. Може би 50 на 50. Чакай, бе, ще ги ползваме спокойно. Това са жокери, бе. Никой няма да ги вземе. Разбира се, молете се. Нека компютъра да изключи 2 от грешните отговори. Сега. Колебая се. Какво решите? Не бързете, момчета. Готов съм да го кажа. Кажи го бавно. Да ми коства. Бавно го кажи. Мисля, че отговор С 9999 лева. Браво. Да видим. Да. Близо сте. Много сте близо. Деца казва, почти сте го допрели верния отговор. Но това е грешен отговор. Верният отговор е с 1 лев повече. Аз ти казах. 10 бона, бе. 10 бона. Ей, затова тази игра е толкова велика. Освен това, искам да идвам с хеликоптер на работа. Имаш го, бе. С комбайна да си тръгвам. Искам теляк между двете предавания, между рекламите, Няма проблем. за да може да ме шиба с брашлян по гърба. Хубаво ще шиба. Гарантирам ти го. Искам едно жакузи под стола, Имаш го? да мога да топя крака. Имам проблеми с простатата. Ясно? Някакви други предпочитания? И 2 луминесцентни лампи. Чудесно. За туалета. Уляса. Аз мисля, че трябва да го вземем, чето и това. Не, бе, аз съм... Отговор Д и край. Да. Отговор Д с всичките сурните хеликоптери, миликоптери, имаш ги. И луминесцент. Стиска ръка, да, бе. Жо, браво. Изключително съм щастлив. Затова тази игра е толкова велика. Браво. Поздравявам сценаристите. Като виждате, жалки българи, богатите стават по-богати, бедните по-бедни, селените по-селени, професорите по-професори, а ние и сме идиоти. Шибана работа. Върти! Случай!
Затова тази игра е толкова велика. Тишански, спокойно, спокойно. Докладвай по график. Както ми наредихте, шеф. Така. В края на смяната Така. най-после се появиха 10 камиона от гръцкия цирк. Така. Да, и се пуснаха и в Харисто, и в Харизвести и така. Откачихме ремаркето с клетката на лъва и го закарахме в вилата ви, в личния ви зоопарк. Да. Как? Хареса ви? Абсолютно. Да. Остана едно хипопотамче. Там ще го сложим в един от басейните ви. Имате 6. Спартак, ей, тук вече ме просълзи моето момче. Давай нататък. Сега хептен ще ремнете. Защото, шефе, лъвът изяде страничката на внучката ви. Бил е гладен. Миличкия. А друго? Друго. Гръка остави 2 ремаркета с цигари, без бандерол. Така. И сега, ето ви парите, изкара ги и ви ги връщам. Заповядайте. Жив и здрав. А за тебе остана ли нещо? За мен е треболия. Спартак. Да. От днес нататък те назначавам за постоянна нощна смяна. За мен ти винаги ще останеш невидимия. За мен е чест. Свободно. Пешев, аз казах ли те, че Тишански е нашия човек, бе? Не вълнувам се. Какво да правя? Предай всичко. Каза ми за сърничката. Ти къде беше, бе? Къде беше ти по това време? Така. И аз сега... Какво да ги правя тия пари? Ало, да. Ало! Ало? Спонсоре, ти ли си, бе? Какво правим, бе? Моля? Бе? Кой търсите? Значи, как се шегу... Значи, Карфиол се обажда. Аха. Карфиол с стоката. Да. Как си, моето момче? Къде се губиш 2 дена? Не си се обаждал, бе? Аз, тебе като синта мисля, бе. Така Аз ли? 2 комбайни и 17 лета, на тебе съм ги кръстил Спартак вече, бе! Сега чума внимателно. Да. Сега, знаеш колко стока съм събрал? Колко? Значи 16 композиции и влакови съм ги отцепил. Прицепи, камиони стоят, задръстиха магистрала Хемос, Бойко не мога да открие магистралата. Разбира се, какво прекарам? Сега, ще купуваш ли, бе? Кой? Ти, пари имаш ли, бе? Имам. Имам. Имам, значи купувам. Нали? Да. Обичам те. И аз. Пардон. Имам едно условие обаче. Да, слушай. Не, аз не знам какво ти е условието. Какво? Марчето на екран нон-стоп, нали? Да. Сега нямаш грижи. Значи ти, ако имаш грижа, тя да веднага да изчезне. Грижа нямаш. Даже мисля, знаеш какво? Да я пусне да казва времето. Сериозно? Хубаво време да го казва. Ще й дам дори и сутрешния блок ще й дам. И вечерния блок ще й дам. Каквото имам да дам, ще го дам. Добре. Аз се радвам за Марчето. Нали? Обаче, сега друго ме притеснява. Няма, кажи, какво те притеснява. Защото, нали, дали е удобно, ама ще го кажа. Искам това футболиста, дето е мъж и дето е. Уни Рошовото Бекама. Бекама, да. Дай. Повече да не го видя на екран. Ясен ли съм? Защото появи се, 1 лев няма виж. Ама? Смисъл да не го виждаш на екран искаш. Да. Да не преминава дори изобщо да не... Да не го мяркам. Да, не бе, разбрахте монеца, бе. Как бе, аз веднага да фанах. Нали, значи да се уточним. Да. Марчето да. Да. Бекама аут. Да. Не, Бекама не, нали? Бекама аут означава сиреч не, нали? Да. Аут на румънски означава доиждане. Да. Значи, ти пускай парата, аз пускам стоката. Какво? Разбрахме се, нали? Разбрано? Така? Да. Айде, живи здрав. Обичам да слънце майско ненагледно. Ей, ще да изям целия. Извинявай. До чуване.
професоре, къде си бе мушмурък? Ела да те щипна по бъската, бе ти ли си? Абе ти на живо си по-добре, бе. Виж как се е консервирал и много добре изглеждаш. Къде си, бе, мушмурък? Да, почерпи се, носим камби, новата реколта сме затваряли. Здрасти! Такива камби не се яла в ГДР-то, зоби. Зоби не се стеснявай, взимай си. Вземете си лимонови рязанки. Взимай, Жоре. Бекам. Здрасти! Здрасти, Бекаме. Коя е тази, дет ме водиш? Бошка, мама, Бошка. Тоест как мама Бошка? Мама на кого мама? Моята мама! Твоята мама? Неговата мама. Мамата на... Моята мама! Мара, она с ушите ми е снаха. Какво за Марчето? Значи, от днеска на Мара, Така. аз съм и агент, аз съм менеджер, адвокат. Това е 3 в 1 съм, значи, някаква такава комбинация, неочаквано добра съм. Така. Какво предлагате, освен камби? Значи, Мара, аз предлагам Мара да води тъпите ви новини. Браво. Обаче при условие, че ти промотираш Жорито, да е в днешно предаване имате по тази вашата скъпана загубена телевизия. Т.е. как? Обяснете. Значи аз искам от сутрин до вечер Жоренцето на мама слънцето да грее от екрана, бе, да пълни на мама сърцето. Салмайчино сърце! Браво, истински да любим! Браво, майка, ето ти захарта. Значи, да участва искам Жорито в всякакви игри, да ги печелим, да гостува, може да гостува в предавания. Може. Нали, докато текат новините, той да играе отзад 21. Това може. Да казва реклама. Реклама! Браво, много хубаво го казва. По 3 пъти до Здрасти! Браво, ще го кажа. Значи, от до Жорито дай на екран. Абсолютно, да. Чули ме? Да. Да греем от екрана. Точно Да ме така. вземат в локото. Да, мам. Кое е локо? Мейстрата, бе! Локо, нямаш грижи. Нямаш грижи. Ако трябва, ще пусна даже да водиш лека нощ деца. Браво, бе. Дай, маме, за Слънчо, това много е хубава тази идея. Чудесно, да. Момент само. Момент. Да? Ало, професоре, ти ли си, бе? Президента, извинявайте, шефа на телевизията. Дай го този карфиол, бе. Не, момент сега, момент. Изчакайте ме на масата за преговор. Ало? Да, шефе? Да. Сега, слушай ме внимателно. Спонсора каза, че ще има много пара. Браво. Само, че при 2 условия. Първото условие е следното, не ме прекъсвай. Оно и патралото марчето с големите пеленгатори от Перник, денонощно на екран. Сутрин, обед, следобед, вечер, късно вечер, след вечерта, рано изгрев първи петли, изгрев залез, каквото се появи там, тя. Ясно ли? И второто условие, оно и нейното мъжде, Бекама. Значи, спонсора каза, той не ще да го вижда. Не ще да го вижда. Така че, да не съм го видял от телевизията, да не е стъпал, ако трябва да се стреля на месо. Ама... Окей? Точка, затварям. Ало? Разбрахме се. Значи, нали се разбрахме сега? Значи, ако искаш Мара с ушите, ще промотираш Жорито, едно пълно продуктово позициониране на Жорито Бекама във всичките ви шоа. Не се казва шоа, а шоута шоа е на учиндолски. Боли ма камбата, мене как се казва, на какъв език е. Нали се разбрахме, професоре? Стискаме ли се ръцете? Момент, седнете на местата си за преговори. Ще ви кажа. Сега. Тая с ушите. Марчето, нали? Тя ми е много важна. Тя много добре стои на екран. Пълни кадъра, нали? Обаче, за Бекама не става. Шефа не дава, ето. Как не дава, бе? Тюфлек! Който влек. Аз съм Жоро Бекаме, бе! Аз съм Мала Бошка, бе! Ако искаш да знаеш, съм вкарвал даже на Берое! И съм вкарвал и на Добруджа! 2 пъти по-отделно! Браво, само че ще помоля да не ми се обясняваш. Аз, ако знаеш, съм режисирал Златния Орфей 71-а, а ти в телевизионния занаят, ако искаш да знаеш, си пълен аматьор. Браво, майче! Браво, Аматьор съм бил, тюфлек! Знаех, че че така. Знаеш как ме издърви, маме? Направо се Няма да се напрегнах. напрягаш, майче. Маме, вземи тия камп. Чакай, майче, да го снимам, да го покая на гинчето. Гледай как се е изпружил. Маме, е министър завод вкъщи. Вземи, майче, 2 часа и да се махаме. Бегам, Шипка пак, браво, майче. Тюфлек! Добро jutro, pijanice!
Не ми спирай къстофона, ма! Беги! Беги, че ме натварваш и не мога да тренирам! Ти на това джаскани тренировка ли му викаш? Това не е джаскане, а техника, ма! Оди си стържиш там на банцигата! И това не е банцик! Това е чело! Чело, уши се тая! Изпри да риташ силен такъв! Няма! Ко стане? Ко стане, ма? И я дай тук стопка! Няма, ле! Няма, ле! Това ми е късметлийската топка, ма! Не ме интересува, аз утре имам важен урок! Аз пък имам важен матч! С 2 могили Барселона! И трябва да вкарвам! Ти ли да вкарваш? Ха! Да, бе! Ма аз съм звезда, бе! Ти ли си звезда? Ти си аматьор! Лари си да те почеша. Моля! Не се търкай в стената, ще свалиш боята. Дай на мен. Мама, не съм добре! Дай, мама ще те оправи. Сега ще развижа кръвчицата. Моля се, остави ме на мира, кръвта ми е раздвижена, всичко ми е раздвижено, колените ми омекнаха, сърцето ми направо се разпука, устата ми изсъхна. Мама сега ще те излекува, няма нищо страшно. Мама, не съм болна, съседа е виновен. Да не ти е направил нещо? Да. Той е простак? Да. Господи, сега ще му направя една магия. Ще извикам полиция, ще му спукам топката. Не му говори, Молица, така. Не ти позволявам да говориш така за съседа. Така може да говориш на Спартаки, но не и за Бека, ма. Моля. Това е истински мужчина, мама. Той има истински мускул. Има истински темперамент. А не е супоса с фуражка, като Спартаки. Защо Спартак не е като Бека, ма? Не. Да, аз съм влюбена в него. Той знае как да покорява жените. Един шамар съм него до гроб. Не, ти наистина не си добре, майче. Стой така, стой. Ти не харесваш селянина. Ти не харесваш селянина. Мама, това вече не действа. Аз даже още повече го обичам. Искам той да ма рита, да ма блъска, да ма мятка, като един бог с очила, да ма шляка. Да му се не види махалото. Чакай да пробвам от другата страна. Ти не харесваш селянина. Ти не харесваш селянина. Харесвам го и даже искам и секс. О, това махало! Нищо не става от това махало, маденчина! Здравейте, аз съм Мартин Грабовски и в момента влизаме в жалкия кабинет на най-новия, нашумял наскоро с скандалния си рейтинг телевизионен магнат Карфиол Петров. Ма аз цял ден си мисля за тебе, ти направо ми нагази люцерната. Ма браво, бе! Нали ти искаш да ми разкриеш далаверите? Мене гледай, мане го той. Нали искаш да ми разкриеш далаверите? Приятно. Ма не, бе, Шерлок Холмс, седни ме, какво ти е приятно? Де знаеш, че ти е приятно? Интервю ли искаш да ме? Не са набия в мене. Не са бия назад, бе. Интервю ли искаш да ме вземеш? Сега се провлека моите момчета, да направим на представена, дали смърдим тук на кочина. Не ми махай така, не ми махай така. Махни се тук, бе, чешенец. Значи, сега е да не сте пипнали нищо. Тиквата имам камера вътре вградена, внимайте. Да ви изчакаме, така ли? Изчакай, ма, значи, на какъв език ти говоря, бе? Ще не се набие в мене, чуш, ти казваме. Значи, айде. Здравейте, вие отново сте с мен, Мартин Грабовски. Намирам се в мижавата телевизия на въпросния по чудомировски прост, но хитър селянин, който вместо да си дои миризливите, незадоволени сексуално анорексични крави, се опитва да създава медийна империя. Тук мирише на селски сапун за пране, блести като в прясно калайдисана от мазен циганен тава за баклава, цветно е като в турски сериал. Изглежда поддържано. Поддържано като централен градски кенеф, в който никога не знаеш дали няма да бъдеш обиден отзад.
Тук обаче ни обиждат отпред, уважаеми зрители, в шибаните лица. Бай Смрадив Селянин прави кастинги за водещи, опитвайки се да сглоби жалко, недодялано екипче от бездарни, кривогледи, фъфлещи и зекващи безхаберници с жълти зъби и черно под ногтите. И всичко това в България, 21 век, близо до околовръстното. Модна колекция Жеравна. Облича преуспелите. Ха! Ела, момче, наби сам, наби бързо. Да. Питай ме колко часа. Гарван. Колко часа? Часовници коситба. Времето е с нас. Благодаря. Приключихме. Ясно, продуктово позициониране. Най-успешният ход на господин Карфьол Петров. Можем ли да започнем? Не, аз ще кажа дали можем или не можем. Сядай. Айде, тарикат. Давай да видим. Можем да започнем. Така, ай казвай, какво ще питаш, ще бързам. Така, значи аз съм Мартин Грабовски, както вече казах, и правя репортаж за господин Карфьол Петров. Да, бе, питай, не ми обясня, аз знам кой съм, питай. Разбирам. Значи, ето, от 21 век сме и всяка телевизия. Господин Петров има нужда от... Така е, има нужда, прав си, има нужда, тук си прав. Ще намерим, бе. Ще намерим, аз съм сериозен човек, бе. Ще има телевизията, ще намерим, давай нататък другия въпрос. Добре, ясно. Господин Карфьол Петров, не мислиш ли, че... Аз мисля, правилно, тук да хванах много добре. Аз цял ден го мисля това нещо. И мога да ти кажа, че ти няма съмняваш в Карфьол Петров. Няма съмнявати в мене. Чакай. Къде чакай? Човече, на тебе ти трябва... Трябва ми. Чакал, гледай. Трябва ми. Тук си много прав, въпросът е много хубав. Трябва ми. Ама виж какво, по-добре тук да извикате... Викаме ги, бе! Ма ти какво? Ти не живот. Аз ги викам. От сутринта ги викам. Пънчиха при мен, разбрахме се. Знаех, какво ми звънна преди 5 минути и тя ще дойде. Хасан и Андрей се колебаят, но ще ги дръпна. Не са... Моля ти са! Защото всеки прави лютеница в тази държава, значи къде идва при мен. Чакай, трябва човек с идея. Какво ми изреждаш ти, бе? Ма ние имаме... Ти малко почваш да ме издерваш ястреб. Чуш го ти казвам. Значи ние хора имаме много. Калабалък при нас така, като бит пазара. Идеи имаме много, бол, имаме балони, имаме пушеци, имаме цветомузика, въртящи кълбета, трамвай минава през това. Какво си мислиш? Спри малко. Спри, бе! Не спирай, бе! Снимай, бе! Не, бе, спри камерата, бе. Спри камерата. Работим ли? Не работим, не, спирай. Неща да... Не мога да се разбереш, бе. Ти не можеш да разбереш хората, бе. Как работиш ти, бе? Слушай ме сега, чуй ме сега много внимателно. Трябвам ти аз, бе. Господин селски бек, аз на какъв език да ти го обясня още, бе? Ти, съжалявам, аз селски не разбирам. На испански ми го кажи, бе. Аз ти трябвам, разбираш ли? Компренде. Си компренде, марикон, си компренде. Ке орес? Колко е часа? Травако, за мене си, за тебе но. Ти можеш да останеш. Ето виждате, драги зрители, какво е нивото тук? Нивото е... Нивото е на река Дунав сантиметри, спада през Силистра. Къде отидеш ти? Всичко съм заподготвил. Какво ми въздишиш? Виж, бе, чакай, бе, спокойно, бе, човече. Ще се разберем за парите, бе. Спокойно, бе. Аз ти ме гледаш такъв, ама аз мога и да се смея. Мога да се смея. Ти да не мога. Ти се смей на майка си, бе. Ходи се смей на майка си, бе. Аз така като тебе, знаеш колко ги имам. Значи, не си гледал моята телевизия. Новините. Оно и патрата от Перник. Он е пеленгатора. Марчето. Знаеш колко пари са ми броили тя да води новините? Фащаш ли ми къде отива мисълта? Фащаш ли бързия изтърва реката, а? Шарана отиде на кино. Чувам внимателно. Ти колко пари ще ми дадеш, за да работиш при мене? Утъпя. Виж ка, това го фани. Утъпя. Значи, виж какво. Оператора сядай, хъпни хубаво. Той има да мисли около 6 часа. Значи, не се притесняй, ако нямаш работа, обади ми се, ще взема. И виж какво. Пътпадък. Като измислиш отговора, ми звъни. Мога и да не ти вдигна. Ай, търкат, чао. Виждаш ли? Айде, давай тук да направим някакво... Какво става, бе? Какво става, бе, човече? Чакай, бе. Не, само не ми казвай. Само не ми казвай, че ще се продадеш за една леха домати. Не така, бе, човече. Ела тук, бе. Божествено име, нали, Лариси? Значи било е, откакто той го носи? Не, той сега е мъж, нали, Спартак?
До мазето трябва да отида. Ясно. Ето, видя ли ужас, аз ти казах. Чакай, мама, чакай. Спартак, бъди по-енергичен, направи нещо, защото ще се ядосам. Ма как? Сигурно трябва да изхвърля букука. Добре, отивам. Не бе. Какво? Бе, това е твоята жена. Дръж се като мъж. Вземи нещо, удари я, цъпни я на глава. Просни я на земята. Шибни я в корема. Шибни два шамара. Размачкай я, бе. Ама как така? Виж какво? Ще се ядосам накрая. Скарай се с нея. Скарай се. Хайде, скарай се ти. Започни. Раз, два, три, старт. Сега нямам никакво време. Отивам нощна смяна. Съжалявам. Няма време, ще полудея! Стой! Значи 10 години аз го чакам да ме удари. Той няма вечно време. Аз съм чакала толкова много, мама. Лариси, маме, удари го ти тогава. Тогава ти го предизвикай. Да, може да се отпуши, може да цели се и тук, в третата чакра се цели. Сега, Хайде. застани ми хубаво. Мама, къде е третата чакра? Обърни се. Ей, тук, маме, в третата око го дръж. Така ли, мама? Да, мама, дай пак. В третото око се цели. Да много просветне. Защо не реагираш? Защо не отговориш нещо? Тя не си ръветето. Мамо, просто ще полудея! Чакай, маме, чакай! Аз ще те цапна. Дано да ти мине. Мисли, мама? Много ти благодаря. От това имах нужда. Ох, не, маме, то е верно. Това за нищо не става. За нищо не ставаш, бе, ти Шански. Добро jutro, pijanice! Пак ли ти, ма? Шпингол! Ама тила! Истински мъж!